асфалт, хвърля кар. Моторист, много напорист, шарена каруца, паничарка разлива коза. В картинката се писа блондинката с яти писа и голф с кюстендилски номера, с пернишки номера. Два слънчаса ли с обекта, с Opel Vectra, на пътя сме като... Ето го и Спас. Алфа Ромео, търси Джулиета, Ауди Кватро, БМВ-то, мазен тип, ама много вид. Трабант на Петър изпревари един лунатик с електрик, двама пергиши, кака Олга с новата Волга, а вие не знаете за Волга. Един тарикат с Фиат, другите ги е много яд. да ги е много яд. Адвент на Пет с Peugeot 505 пуска джентъл. А бус минава си транзит и хич не му пука. Пърнето му чука. Как беше? А румънският тир на Боя Баир ще вземе тази земе на буксир. От кално локал